Здрасти, аз съм Димитри и днес ще ви покажа три от най-неизвестните и странни телефона, които Samsung е направил. Обещавам, за някой дял дори няма да повярваш, че съществуват. Айде да почваме. На трето място имаме Samsung Serenata, телефон от 2007-та, направен с Bang и Olufsen, марка за скъпи говорители. Изглежда като говорител с екран. Няма бутони, само скрол колело, готин звук, но супер странен и дра. Струвал е над 1000 евро тогава. На второ място имаме Samsung W 2019. Флип телефон с два екрана и Android вътре. Има е мощен процесор, метален корпус и е продаван само в Китай. Цената над 2500 долара. Да, Samsung правят такива неща, ама ние не ги забелязваме. И номер едно имаме Samsung Galaxy Beam. Телефон с граден проектор. Може да прожектираш видео на стената направо от телефона. Това е било през 2012 година. Представете си това. Звучи яко, нали? Но батерията умира бързо и проектора не е много ярък. Все пак е супер идея. Те, Samsung, също дори се опитаха да направят и Samsung Galaxy Beam 2, ама пак никой не го е купил. За паметта той беше 8 ГБ и имаше microSD карта слот. Идеята за Samsung Galaxy Beam, a.k.a. телефон с граден проектор, е много хубава. Ама просто Samsung през това време не можаха да направят най-хубавия телефон и после след Beam 2 се отказаха. Това беше всичко от мен. Кои от трите телефона най-много ви харесаха? Пишете в коментарите. Ако ти е било интересно, харесайте клипа и се абонирайте за канала за повече техника и гейминг. Скоро ще кача още странни технологии. Чао и до следващото видео!